Представяме поредната от нашите кратки презентации върху приложението на повторната, репетитивната транскраниална магнитна стимулация при различни заболявания. Ще се спрем конкретно върху приложението на тази методика при обсесивно-компулсивните разстройства. Обсесивно-компулсивното разстройство, което дълги години наричахме натраплива невроза, не е рядко. Всъщност честотата е до 2-3% от възрастното население. Дали това е малко или много, имайки предвид, че това е заболяване, което има тенденция да продължава цял живот. При 50% от пациентите започва още в детството или в юношеска възраст, може да бъде много инвалидизиращо, да пречи на нормалния професионален, да не говорим, но и на нормалния семейен, на нормалния живот на пациента. Въпреки не толкова често, това е една съществена индикация, едно съществено показание за приложение на RTMS, нека да е наричам така за по-кратко, репетитивна транскраниална магнитна стимулация. Дефиниция на това заболяване, както е ясно става от самото име, основни изяви са обсесиите или натрапливости. Това могат да бъдат натрапливи мисли, образи, идеи, които пък водят до нежелани от пациента натрапени в кавички действия или ментални актове. В интерес на истината, бързо преходни натрапливи мисли, натрапливи обсесии или елементи на компулсии са имали повечето хора. Всеки от нас в някакъв момент е забелязал, че се безпокои дали заключих колата, дали изключих някакъв уред. Безпокои се повече от нормалното. Отива да проверява неколкократно дали е свършил нещо или пък някаква нежелана мисъл, някакви нежелани натрапливи буквално усещания като чужди образи или мисли възникват в съзнанието на човек. Но в обичайния случай, в нормалния случай, човек просто махва с ръка, пренебрегва ги, преодолява ги и просто не им обръща внимание. При пациентите с ОКР, с обсесивно-компулсивно разстройство не е така. Тези неприятни, чужди, мъчителни за болния мисли, идеи, импулси не могат да бъдат изведени от съзнанието. Най-често те се въртят около някаква възможна опасност или вреда за пациента или пък за близките му хора. Една от честите натрапливости е свързана с чистота и съответно с страха от нещо нечисто, от някакво заболяване, което води съответно до компулсията пациента да мие, дезинфекцира и т.н. Ръцете се понякога с часове, понякога с препарати за дезинфекция. Виждали сме пациенти с разранени буквално ръце, изпадали ногти и т.н. от часове подобни дейности, които са нежелани. Пак казваме, те не са желани от пациента, но той има усещането, че извършвайки тези неща, тези понякога се превръщат в ритуали. Има усещането, че извършвайки това ще се отвърве, ще се спаси от натрапливостите, което за съжаление не е така. Напротив, колкото повече се задълбочава кръга на обсесия и компулсия, толкова по-трудно да бъде прекъснат. Разбира се, има и други натрапливости, които едва ли има смисъл да изброяваме, но много от пациентите имат натрапливост да извършат някакво, да наранят, да убият, дори има натраплива идея, че трябва да нарани или да удари, да
детето си или някой много близък човек. Не са редки натрапливости със сексуално съдържание и то обикновено за недопустими обекти, табуиране. Тези, както може да предположим, тези натрапливости, които пациента не може да контролира, водят и до голяма напрегнатост и тревожност, така че те водят както казахме, и до някакви натрапливи действия. Пациента почва да има тенденция да действа по определен начин, по определен едва ли не ритуален, точно така се нарича, по ритуален, някакъв особен начин да отключва, заключва вратата, да подрежда предметите около себе си. Тези, както казахме, при половината от болните, тия прояви могат да започнат още в детството или в ранната юношеска възраст и обикновено да продължат цял живот, въпреки тенденцията да флуктуират по тежест. Има периоди на обостряне и периоди на отслабване. Изразение наследствения, защо всъщност се развива това нещо, наследственият фактор е изразен при това заболяване, макар че дълги години го считахме за един от едва ли не типичните примери на някакви външна изява, на някакви вътрешни неосъзнати противоречия и психични борби. Това по психоаналитичните, психодинамичните теории беше дълги години споделяно. Разбира се, и такъв момент не може да се изключи в някои случаи, но определено той едва ли все пак обяснява напълно възникването на заболяването. Днес считаме по-скоро от към биологичната страна на нещата, че става дума за нарушена функция на определени мрежи или определени невронни кръгове, които свързват различни мозъчни центрове, различни участъци от мозъчната кора и от подкоровите структури, в случая базалните ганглии, дисфункция на фронтостриарната система, ако се изразим малко по-професионално. Лечението е проблематично, лечението е трудно и е добре да се извършва от опитен психиатър и в съдействие с клиничен психолог. Средства от първи ред тук са определени видове психотерапия и когнитивната, бихевиорална и конфронтационна психотерапия, като също средства от първи ред са антидепресанти от кръга на серотонинергичните инхибитори на захващането на серотонина, които обаче се прилагат при това заболяване в дози доста по-високи от обичайните при депресия, да не говорим от тези при напрегнатост. Ако са неефективни, средства от втори ред са някои трициклични антидепресанти, кломипрамин, анахранил. Та или иначе, дори в съчетание на добра психотерапия, която не винаги е лесно да намерим, с адекватни дози антидепресанти, с аугментиращи антипсихотици, флуанксолите, нататък. Дори в съчетание, значи една част от пациентите, и то не малката, 20, а някои пишат дори до 30, дори до 40, според някои автори, могат да бъдат резистентни спрямо тези лечения, което всъщност според една статистика на СЗО, тя от 1997, но и в по-новия вариант, ОКР се оказва между 10 най-инвалидизиращи заболявания, пропорционално броя на заболелите за развитите страни, което отново подчертава значението. Естествено, човек, който е
с часове наред обзет от тия мъчителни обсесии, който с часове заед да се чисти, къпи или да прави някакви други ритуални, безсмислени, компулсивни действия, той не само неработоспособен, но може и да бъде, да претърпи дълбоки проблеми в всекидневния си живот.